То аз каквото и да направя, даже имаше майтап, че един ден ако взема Оскар, ще напишат в българските вестници, сина на Малин Кръстев взе Оскар. В света някакси просто населението има по-голямо отношение към културата, има повече глад за култура. Тук нямаме глад за култура. Може би в това някъде се състои проблема. Аз съм винаги бил много наясно с финансовия проблем. Артист къща не храни, това за България е по три въжи. Здравейте, уважаеми дами и господа! Вие сте с поредния епизод на подкаст Марица. Днес мой гост е един млад и много талантлив актьор, Борис Кръстев. Здравей! Здравей! Драго ми е, че си тук. И на мен ми е драго. Благодаря за поканата. Ти си актьор отскоро в Пловдивския драматичен театър. Да, вече почвам втората си година. Знам, че нещо, с което непрекъсно те свързват, ти си син на Малин Кръстев. И на Станка Калчева. И на Станка Калчева, да. Някъде прочетох, че те си искали да станеш лекар или адвокат. То не беше конкретно лекар или адвокат. Мисля, че цялата акция беше да е всичко друго, но не и актьор. Защо? Ами това е ужасна професия, отвратително, няма какво да се лъжим. Като хора, които са прекарали целия си живот като артисти, те знаят всички минуси, които все повече и повече се убеждавам, че са много повече от плюсовете. И в нашата професия минус и минус не прави плюс. Така че да, напълно ги разбирам. Ако аз имам дете един ден, определено няма да искам то да става артист. То е трудно да се опише защо. Да просто влизаш, прекарваш като мен една година в театър и си казваш, да, това беше лошо решение. Може би трябваше да променя нещата. Добре, за да изчерпваме тази тема така съвсем самото начало на разговора. Доколко ти пречи така известността на твоите родители? Изобщо пречи ли ти? Защото нали, няма да скрия, когато става въпрос за теб и за твоето гостуване тук, говорихме си с колеги, Борис Кръстев, да, сина на Малин Кръстев. То е неизбежно. Да. Именно защото е неизбежно, то преди много ми пречеше. Да. Много големи проблеми имах с това. Всеки път бях, ама то аз каквото и да направя, даже имаше майтап, че един ден ако взема Оскар, ще напишат в българските вестници, сина на Малин Кръстев взе Оскар. Да. Тоест, то е неизбежно. Вече имам чувство, че не ми пречи толкова. Защото няма да скрия, особено когато си млад и тръгваш към тази професия, жаждата за слава, това е абсолютно нормално нещо. И всеки иска да бъде харесван, да бъде обичан, да бъде известен. Най-малкото колкото си по-известен в нашата професия, толкова повече работа идва. И преди много ми пречеше това, че някакси моята известност идва от тези лица и в същото време моите лични постижения се приписват на тези лица. Но с времето осъзнах, че първо нищо не мога да направя по въпроса. Какво се и да става и Оскара да взема. И второто, което е славата спря по-малко да ме вълнува. Тоест, да, тя винаги е добре дошла. Винаги е хубаво нещо. Не вярвам на хората, които твърдят, че славата е ефтина и не се стремят към нея. Това са глупости. Но спря по-малко да ме вълнува. Някакси вече ме вълнува много повече самата работа. Самите роли, самите провокации. По-важно е някакси за мен. И по някакъв начин това, че ме свързват с родителите ми, да, повече минус, отколкото плюс. Но хубавото на това е, че към мен има изначално по-голям интерес. Така е, да. И ако можеш да използваш интереса и да го задълбочиш, мисля, че това е добро нещо. А в този период, в който така си се блазнал повече от славата ли, си казал нещо, което аз прочетох, на един въпрос, защо си станал актьор, отговорът ти беше от алчност. Да. Да. Ама той сега е от това. То не отменя двете неща, не се изключват взаимно, напротив. От алчност и аз на онзи въпрос го казвам, че то не е алчност за слава.
То е алчно за това да ти се случват неща. Да. И както тогава бях казал, само на сцената, и може и пред камера, разбира се, може да ти се случи да попаднеш в друга епоха, да се срещнеш с много интересни хора, с които по принцип не би се срещнал в ежедневието си, да преживееш болки, които на теб като човек не може да ти се случат. И аз съм много алчен за преживявания. Много съм алчен за живот някакси, за това да ми случват неща. Да бъда изваждан от зоната си на комфорта. В театъра особено, знаеш, че не си направил добра роля, ако не си излязъл от зоната си на комфорт. Ако излезеш от познатото за теб, това е много хубаво. И винаги съм вярвал, че е така. И за това да, алчен съм. Алчен съм определено. Добре, твоите родители са били против това да станеш актьор, направили всичко възможно, обаче ти още на колко 15-16 години започваш в школата на баща ти? Аз започнах много по-рано. Много по-рано? Всъщност, аз още от детската градина знаех, че искам значи да стана не е бил актьор. Чак толкова против? Не, те бяха против, но в един момент те не могат и да ме спрат, защото аз пораснах в театъра. В смисъл, аз друго не познавам. И много хора ме питат, нали, добре де, ти ако не беше техен син, щеше ли да искаш да станеш актьор? Не знам. Аз сега много го обичам и много го желая, разбира се, но те, едва ли те ли ме насочиха към това? Ами, те не ме насочиха, но аз само това познавах. Аз вярвах, че това е най-доброто, най-хубавото. Всеки ден бях в театъра, гледах ги, как играят, гледах различни постановки на големи режисьори, гледах родителите си, гледах като мала как публиката им се радва и това ми се струваше много добро, много хубаво. И то нямаше нужда те да ме спират или да ме насочват. Как да се израза, детско зрение, видя всичко това и си каза, да, аз искам да бъда това, искам да... Предполагам някъде вътре се прокарва и този комплекс да бъда оценен, да бъда видян, някакси да вляза в тяхната игра на моите родители. Предполагам, ако тръгнем да го анализираме по такъв начин, естествено има нещо такова. Когато беше в надфис, имаш ли по-различно отношение към теб заради твоето родословие? Да. Да? Ами, хем ми се ще да е не, хем се опитвам да вярвам, че е не, но в същото време отговора е да. И то е в негативен смисъл. Но не бих казал, че беше много. Напротив, мисля, че целият ми негативен опит в надфис, ако е имало много такъв, то е дошло заради мен. Не е заради родителите ми. Не мисля, че в надфис те имаше такъв толкова сериозен фактор. Естествено, всеки като ми чуеше фамилията и направеше връзката, беше така, ти си значи този. Я да видим какво можеш. Ти като дете май си снимал в няколко кинопродукции? Малко. Малко? Ами... Ма колкото да разбереш за какво става въпрос? Да, ама не, аз тогава и не разбирах за какво става въпрос. За мен си беше игра. Аз просто отивах да си играя. И първият ми филм всъщност беше единствената любовна история, която Хемингуей не описа. И то беше малка роля. Аз играех едно от децата във филма и си спомням, че тогава ме охапа змия на снимките. Защото те, актьорите, нещо учат текстове, говорят си, правят някакви работи, мислят върху сцени. Аз бях излязъл в Хръсталака да потичам малко и една змия ме охапа. Така че за мен това си беше игра, аз се чувствах супер. Казват, камера снимаме, аз снимам. Какво да го мисля? То там още може би тръгват нещата, не, то е ясно от родителите, но ти си бил привлечен да. От съвсем малък. Да, аз бях и затова не мога да кажа, те ли ме насочиха в това, нали, или аз изначално като човек съм имал интерес към изкуството, към театъра, към актьорската професия. А ти печелиш една много интересна награда, като студент, наградата на Славка Славова за камерна пиеса. Да. Да, кулата. Да. Как ти дойде идеята, вдъхновението изобщо да седнеш да пишеш? Аз допускам, че едва ли това е първият ти опит за писане.
Това е първият ми опит за писане и това е, може би, до момента последният ми опит. Първият? За първи път седна да пише? Да. И я написах като бях на 20. В смисъл, да. Бях втори курс. И я написах за ден. Беше много странно. Няма да разказвам всички подробности около писането, но... просто ми дойде, не знам, божа работа, кълна се. Не мога да го повторя. А защо последния? Защо не можеш да го повториш? Не мога защото... го повторя. Нямам идея как да правих това. Всеки ме пита, дали, как ти дойде вдъхновение за това. Той е абсурд, той е не знам какво. Аз самия не знаех и за какво е тази пиеса. Не знаех, аз не знаех какво искам да кажа с нея. Просто един ден... Аз бях и в голяма депресия тогава. Може би от там е дошло нещо. Големи проблеми имах, мъчех се с някакви глупости и в някакво странно безсилие ли, де да знам, просто си отворих лаптопа, отворих Word и да заглавието дойде на финала. Даже кулата беше работно заглавие, което остана просто така, защото не знаех с какво да го сменя. В един момент си казах, добре ми, то е това. На втория ден, разбира се, направих корекции, ще ми стана интересно това, което правя. И да, в един момент просто я завърших и я заключих. 2 години не бях посягал към този текст. Нито си го бях препрочитал, нито редактирал. Бях го пратил само на най-близките ми хора, които казаха, о, това е много хубаво, много добро. И аз казах, да, супер. Докато после, наистина 2 години по-късно, не разбрах за този конкурс. Аз на майтап го пуснах. Абсолютно на майтап. Аз не вярвах, че може да спечели конкурса. Така. И то даже ме накараха да го пусна. Аз викам, какво сега ще занимавам да го принтирам, пък и то цялото в грешки. Аз не съм се занимавал пунктуационни, граматически, да, нещо такова. Аз много отгоре-отгоре съм го писал. Добре, че беше всъщност един приятел, Мартин Раков, който каза, братле, ти не можеш да го пуснеш в този му вид. И ми го редактира той. А мен ме мързеше. И даже си спомням, бях снимал късометражен филм с Девина Василева, дъщерята на Зоека. Прекрасен човек, близък мой приятел и за мен невероятен артист. Наскоро си купих картина от нея, между другото. Но с Девина снимахме един късометражен филм, тя беше режисьор и по някаква причина бях останал от тях една вечер, какво закусваме сутринта и... Тя ми каза, моля те, днес е последния ден, последния срок, до 4 часа. Дай тази пиеса. Сказах, добре, хубаво ще го направя, ама не мога да я принтирам, нямам лаптоп. Тя ми даде лаптопа си, оправихме го набързо двамата с нея. Отидох в близката книжарница, защото пък 199 не приемаха електронен формат. Да. Трябваше, а то беше и студ, жесток студ. Аз трябваше физически да отида да дам пиесата и то примерно в 4 без 10 я дадох. А и тогава ми се бяха събрали много негативни събития при да дам тази пиеса. То беше много тежко. Уволиха ме от работа. Бях сервитьор в един бар, Tables. Те ме уволиха с причина. Аз наистина бях малко аутъв тогава. Отделно ме обраха в фитнеса. Бяха ми разбили шкафчето. Бяха взели 60 лева от него. Защо, по дяволите, такава мъка да разбия шкафче за 60 лева? Надявам се да са им свършили работа на хората. Но така, поредица от кофти събития. И случайно се разхождам на Витушка, прясно дал пиесата. Някъде да отида да намеря да пия кафе. И ме среща една циганка, която директно ме не помня какво точно, нещо много конкретно за живота ми. Го крещи от другия край. И аз се обръщам. И тя като ме хвана на къс пас да ми говори някакви неща. Червени конци ми връзва. Аз по принцип бягам от такива хора. Но ме и страх. Аз малко вярвам в черна магия. И си викам сега, след всичките негативни неща, дето ми се случиха. И сега дадох този текст, който макар малко аз имам надежда. Ще я изслушам. И без това вече я гледах в очите. Дай да видим какво има да каже. Накрая ми взе 20 лева. Аз се чувствах отново обран. То беше период в живота ми, който си както. Утре, ако кола ме блъсне, няма да разбера, бе. То е такова. И имам чувство, че тя ми донесе някакъв късмет, тази жена, да е жива и здрава, защото от тогава... Тръгна нагоре. Тръгна нагоре. Освен тази награда, аз и други награди спечелих. Да, Пловдивския театър ми се случи. Снимах някакви неща. Ето, примерно, снимах в този филм Чума.
да, който сега тръгва по кината. А добре, как се случиха нещата тук да дойдеш в Пловдивския театър? Ами явих се на кастинг просто. Аз доколкото знам, има от два щата или нещо такова, били сте 50 и няколко човека или 30 и няколко човека. Не, много не, не. Повече. Много повече. Ами, допуснатите бяхме около 30, мисля, че да, допуснаха може би мъже. Допуснатите, да. Да, но си бяха пратили много хора кандидатурата. Ама защо точно Пловдивския театър? Просто е имало щат или... Ами, имаше кастинг, аз преди това се... Предварително си имал нагласа, че тук им твоето място си. Не, изобщо нямах не. Тази нагласа. Аз, разбира се, много харесвах... да съм честен, за театъра не знаех много, но харесвам Стайко Мурджев и Диана Добрева много като да. Артисти. До този момент професионално не се бях срещал с тях. Но винаги съм имал любопитство да работя, а те са основните, как да кажа, колони на този театър, които почти всеки сезон правят постановка. И знам, че театъра е в изключително добро състояние, изключително добър театър с много талантливи артисти, с силни постановки всяка година. Примерно Кръстю Кръстев, който сега е министър на културата, 5 години подред печелеше менеджер на Икарите. Така да. И знаех, че театър е изключително добър. Иначе никой не съм тръгвал с нагласата, това е моя театър. Аз ще умра, но там искам да бъда. Не. То беше и спонтанно. Аз бях ходил на кастинг за други театри. Имах предложения от други театри. Имах и предложения от Столичен театър. Но когато видях условията в Пловдив, като ми казаха, че са ме харесали, то беше... Каза, дали трябва да го разказвам. Аз малко много несериозен ще изляза за зрителите от този подкаст. Но аз отидох с материали, като даже нямах време да науча проза. И хванах един монолог от Апокалипсиса, идва в 6 вечерта на Георги Господинов. Като го представих за проза. Казах си, ще кажа, че това е от физика на тъгата. Ако питат, те няма да знаят. Слава Богу, не ми го поисках. Но да, аз последния момент прозата я научих преди кастинга. Ема то като ти е тръгнала след, като ти е тръгнала след циганката. То става циганка, ти каквото и да кажеш, да няма проблем. Горките холивудски актьори, добре, че не се явих на някой кастинг там. Милите, без хляб ще я ги оставя. Добре, след тая но циган. Вече след колко ти си тук, вече години и нещо, години и половина може би. Да, толкова. Да. Юли месец миналата година. Да. Добре, как се чувстваш? Аз разбрах, нали, усещането ти след една година актьорска професия, но като цяло как се чувстваш в театър? В театъра се чувствам прекрасно. То, макар да казвам с едва ли не негативна нотка, че усещането ми е... негативно. Не е негативно. То е трудно, то е много трудно, да. Защото за една година ми се случиха много трудни процеси, много големи провокации. И това е голям късмет, всъщност. В смисъл, аз имах възможността за една година да изкарам 4 премиери с Пламен Марков, Стайко Мурджев, Диана Добрева и Андрий Жолдък, който е пък световен режисьор украински. И в момента в света е от големите имена. Имах възможност и с него да работя даже. Паралелно с това Кулата ми изкараха премиерата в 199. Беше много натоварен сезон. Но се чувствам прекрасно. Имам прекрасни колеги. Работя с S-клас режисьори в България, според мен. Наистина, вярвам, едни от най-добрите. И нямам от какво да се оплача. Театъра всички са изключително мили. Изключително големи професионалисти. Тоест, като един подрастващ актьор, сега тръгващ, не знам какво повече мога да искам. Добре, аз сега като те слушам, ми идва на ума един въпрос. Той е подходящ по-скоро за актьори, така с поне 10-15 годишна кариера, но от малкото време, което си прекарал на това поприще, но наситено, какъв извод си правиш? Можеш ли да кажеш добре се получиха нещата или можеш и по-добре? Винаги може по-добре. И винаги си казвам можеш и по-добре. Нещата със сигурност се получиха добре.
Винаги може по-добре. Това за изводите е малко наистина след 10-15 години. Не, с какво усещане си по-скоро? Не, в момента не съм като извод. С добро усещане. Дали е можело по-добре да се развият нещата? Разбира се, че можеха по-добре. Ама то не мисля, че има вариант, в който нещата не са могли да случат по някакъв, може би малко по-добър начин. За всичко. Аз и в момента на Бродуей да играех, вероятно ще си казвам, е, има тук, ако пък така се беше случило, нямаше ли да е по-добре. Но може би е свързано с моята очност. Но определено съм доволен. Определено съм доволен. И относно изводите, аз си правя много бързо изводи и много бързо се отказвам от тях. Тоест, ако днес сега реша да ти кажа някакъв конкретен извод, ако ме извикаш на интервю след една седмица, ще ти кажа друг. И затова гледам да не се ангажирам много със собствените си изводи и да ангажирам хората с тях. Ще са променливи на този етап. Пак сега, така като те слушах, си мислих, да, наистина актьорската професия в България е трудна. Само, по цял свят е трудна. Аз имам една такава теория, че човек, ако е успешен, той би бил успешен навсякъде и ако е неуспешен, той трудно би успял където и да е. Така че, дали според теб е трудно да си актьор, това ми беше въпроса конкретно в България, или просто професията е такава? Професията е такава, със сигурност. И да, в България е много трудно. Няма какво да се лъжим. Нашата, как да кажа, културата на обществото, колкото и да избягвам да се изразявам по този начин. Аз не харесвам колеги, които казват народа ни е прост, той не ходи на театър, ние тук трябва да го образоваме. Не. Но е факт, няма особено голяма любов към артистите ни в България. Не е възпитана такава. В света някакси просто населението има по-голямо отношение към културата. Има повече глад за култура. Тук нямаме глад за култура. Може би в това някъде се състои проблема. Защото всички казват тук България искат комедии. Хората нещо да се разтоварят, не са готови за тежки текстове. Еми, да, така е. Хората искат комедии. Нормално работят тежки професии в тази държава по много часове. Нормално да искат да се разтоварят, а не аз да се появя на сцената и да почна ги соча с пръст. Така че просто мисля, че е добре да вдигнем нивото на цялото нещо. Тоест, когато правим комедия, това да е добра комедия. Когато правим драматичен спектакъл, той да бъде добър. И така нататък. Не мисля, че е добре да виним хората за нашето лично страдание. Това е една машина. Цялото нещо. Това са скачени съдове. Има много приятели и слава Богу до ден днешен си поддържам връзка с хора от училище, защото надвис и тази професия е много засмукваща. И в един момент ти като влезеш в центрофугата, изведнъж си обграден от хора, които нон-стоп ти говорят за Станиславски, Достоевски, Брехт и така нататък. И ако още един човек почне ми говори за това, ще го ударя в един момент. Но това, че запазих приятелството си с тях, ми помага да разглеждам света от друга гледна точка, да разсъждавам по друг начин, не като артист, като обикновен зрител, като обикновен консуматор. И си давам сметка от какво имат нуждат хората и че много хора казват, хората са прости. Не, не са. Те не са прости, просто им се предлагат такива неща. Преди няколко месеца ни гостува тук една твоя колежка и съгражданка, даже Радина Домаян. Mm-hmm. Тя ми сподели нещо, което на мен много силно впечатление ми направи. Каза, актьорската професия е прекрасна, но може да те притесни от към финанси. Да. И на мен ми е много интересно как се чувства един твърде млад актьор, когато чуе нещо от така малко по-опитни от него колеги. В смисъл, не те ли притесняват този факт? Ами то, аз това съм го слушал от родителите ми, дето се вика, съм го живял, то всички пари, които са идвали в моята къща, са дошли от тази професия в крайна сметка. Аз съм винаги бил много наясно с финансовия проблем. Артист къща не храни, това за България е потриважи. Да. Този израз. Въпросът ми е, не те ли притеснява? Не.
В момента не. Със сигурност в момента не. И то е защото, първо, Пловдивския театър, заради своя много добър мениджмънт, определено прави всичко възможно артистите да се чувстват добре и да не са твърде притеснени финансово. Има го този фактор. Но други театри, много мои колеги са на пода. Факт. Притеснително е, но когато си на 24, наколкото съм, това е, как да кажа, не е толкова важно. Защото аз нямам семейство. Нямам хора, за които да се грижа. Тези пари ми стигат, за да живея окей. За да живея добре. В момента парите не ме вълнуват. Може би един ден, когато имам жена, когато имам деца, когато се опитам, нали, да дигна нивото. Тогава да, тогава може би ще ме притесняват. На този етап не. На този етап Кръстю и сега Сузи, настоящия директор на театъра, свършат прекрасна работа в това да ни държат наистина доволни. Един от последните въпроси, но той е такъв стандартен, но аз изкушавам да те питам, след като ти си играл в такива по-малки роли като дете, мисля, че си участвал в няколко сериала в последствие. Да. Винаги ми е интересно отговор на един актьор. Театър или кино? Всеки актьор ще ти каже различно. Да. В момента, примерно, киното ми е по-интересно, но това е само защото от една година аз не съм снимал. Просто не ми се е случило да участвам в филм, в сериал и съм само театър. И естествено, като не съм го практикувал дълго време, то ми е по-любопитно. Като дълго време съм на снимачна площадка, ми липсва театъра. Мисля, че това са много различни изкуства. Едно от друго. Киното, да кажем, носи повече пари. Театъра, като естествено мнението тук отново варира много. Който питаш, ще ти каже различно. За мен актьора е много по-голям фактор в театъра. Защото киното има много повече компоненти, които са независими от артиста. Тоест в киното монтажът е изключително важен. Звук, как да кажа, самата режисура вътре. Ти, примерно, ние сега с тебе снимаме някаква сцена и я правим гениално. Ама някой забравил, примерно, вляза обума на микрофона, на това, не можеш да... Трябва да я повториш. Или пък, примерно, ти си мислиш, че е била много хубаво, то не е било. Или, как да кажа... Има много гафове в киното, има много преповтаряния, има жестоко чакане. Примерно ти чакаш 12 часа, за да снимаш 5 минути, което също ти хаби страшно много от енергията. И артиста не зависи чак толкова много. Тоест, то много зависи. Но никога в киното имам чувство, че актьора не е на първо място. Поне в българското кино. Световни продукции не съм снимал, освен една реклама за BMW. Там беше забавно. Но българските продукции, да, актьора не е на първо място. Те не се занимават с това. Те си казват, ти ще го изиграеш тамто. То пак е вярно. Бъди органичен. Театъра предразполага наистина да излезеш от кожата си, наистина да направиш роля-роля, да погледнеш с други очи света, едва ли не. Дава ти много повече възможност ти от себе си да кажеш нещо чрез тази роля. Жолдък казваше нещо интересно по този повод. Не за киното и за театъра. Относно това винаги казва, аз винаги съм искал да правя кино и винаги правя театър. Но нещо любопитно е, че той казва за артистите, ако правя Хамлет и те взема за Хамлет, аз не искам Хамлет. Аз искам теб като Хамлет. Аз искам да видя ти Хамлет. Ти си ми важен, а не представата ти за Хамлет, а не идеята за Хамлет, а не това, което Хамлет е написал. Къде е Хамлет в тебе? Това искам да намеря. Искам да видя теб през този образ, а не него през теб. И... Сложна концепция. Сложна. Казал. Не... Самия аз не мога добре да го обясня и може би дори да го разбера, може би ми трябва време, за да осмисля какво ми е казвал. Добре, тъй като времето ни много напредна, да ни кажеш какво хората могат да видят
разбира се, с твое участие в този театрален сезон, освен Жълдък, доколкото разбрах, декември. Него трябва да дойдат в Велес да го Велес, гледат. Да. Там сигурен сложна съм, работа. Че ще има много хора да ми се обадят за билети да им запазя. А в този театрален сезон можете да ме гледате в Вампир, може да ме гледате в Едип и пророците на Диана Добрева, може да ме гледате в Солонските са заклятници на Стайко Мурджев. И сега изваждаме на 14 февруари, имаме премиера на Ромео и Жулиета, където режисьор Стайко Мурджев, можете отново да ме гледате там. Ако, да кажем, се видим след 10 години, какво искаш да ти се е случило в тези 10 години, най-вече в професията? Всичко. Това е пак точност. Всичко. Искам да имам 3 Оскара, един за режисура, един за сценарий, искам да имам за актьорско майсторство, искам да съм изиграл поне на сезон по 5 роли и в киното, и в театъра, искам много награди, искам много пари, искам много от всичко. Искам след 10 години да съм уморен и да искам друго. Затова трябва да срещнеш поне няколко циганки. Много циганки, аз не трябва да почна да обикалям вече, такъв съвсем случайно. Ще изглеждам тъжен по улиците, така ще държа пари за себе си. Ще дойдат да ми гледат нещо, да ми кажат. Но това искам. Аз ти пожелавам поне половината от това да ти се случи. Айде, дано. Наистина ти благодаря много, че беше наш гост. За мен беше така удоволствие, много приятно. И за мен, благодаря. Уважаеми дами и господа, това беше поредният епизод на подкаст Марица. Днес мой гост ми беше Борис Кръстев. Аз ви желая всичко добро.